Учете езица с хумор на Хитро лисица ТВ. Вълкът на съседа се казваше Бодо. И Бодо имаше тайна. Той събираше чорапи. Няма двойки. Само леви. Никой не знаеше защо. Може би обичаше реда. Може би мразеше симетрията. Или може би просто беше Бодо. Един ден Бодо вървеше съвсем нормално на повод. С гордо вдигната глава. А на устата една рая чорап. Не е скъсано. Не е мръсно. Напълно ясно, все още в употреба. Изведнъж господин Майер от съседния апартамент спря. Той се загледа. Приглежда. И после просто каза. Хей! Това е моето. Тишина. Бодо се огледа назад. Без да лае. Без да маха с опашка. Само сукор. Последва мълчалив, много смущаващ обмен на чорапи насред тротуара. Няма благодарности. Няма обяснение. Няма зрителен контакт. От този ден нещо се промени. Господин Майер вече не поздравява никого. Нито съседи. Нито минувачи. Само Бодо. Понякога дори му кимва. С уважение. И може би малко страх. В крайна сметка, никога не знаеш, коя чорап ще изчезне следваща. Това беше учебна видео от Хитро лисица ТВ. Искате ли да учите чужди езица? Тогава сте попаднали на правилното място. Сишота видео е доступна и на вашия целеви език. Confira dos meus canais divertidos.